Идея за супер бизнес. Вижте, това са 5 вида бира, си ги предлагат на тази дъщица, както съм го виждал в Шотландия за уискита, но това е в бира. Ето в това невероятно заведение, където предлагат много видове бира. Виждате колко много видове бира, ето ги, бирариите. Но от всякъде ни дебнат идеи за хубави бизнеси. От светла към тъмна бира. Ето я. Хайде на здраве, cheers! I've got nothing bought, so I've just... Cheers from Australia. Okay, for Bulgaria also. Yes, me too. I haven't met any Bulgarians. A taxi driver. Very nice. Yes. And everywhere we've been, it's been... Много интересно, вижте. Много приятно. И отгоре на това си на супер яко място, тук на такова крокарско място и гледаш навсякъде тук главната улица. Минават мацките. Ето, момчета, навсякъде. Супер яко е. Да опитаме другото. Айде още една здравица. This is soccer, you know. We play Australian rules like I tried to tell you. Струва ми се, че е като чаши за уиски, защото така се бърка с носа. На здраве, не знам дали ще го пуснат като видео, но е интересно. Много интересно като бизнес идея.